Здравейте, мили момичета! Добре дошли в моя втори влог в YouTube. Днешният влог отново ще е свързан с пътуване. Днес летя за 2 дни до Рим. Смятам, че 2 дни за Рим са катастрофически малко. И разбира се, че ще ви взема с мен, ще се разходим, ще ви покажа Рим, ще седнем и ще хапнем заедно. Нямам търпение. Сега след малко се качваме на самолета. Полета е горе-долу около 2 часа. Кацнахме вече в Рим. Тук местно време е 9:20. Сега изчакваме да си вземем багажа и след това ще тръгнем към хотела. Като цяло такситата в Италия и друг път съм чувала, че наистина са доста скъпо удоволствие. Таксито от летището до хотела, проверих, излиза 65 евро за такси. И в Google Maps го дава час и 20 минути, първо с метро и после с трамвай, така че ще пътуваме с градски транспорт из Рим. Намерихме автобус, с който да се придвижим от летището до квартала, в който е нашия хотел. Хотела се намира в квартал Трастевере, дори не знам как да го произнеса. Взехме си билет, пътя е около 1 час, а вече в момента е около 10 и нещо. Пристигнахме в Трастевере, часа в момента е 12 и наистина е много задушно и е много топло. Тук въздуха наистина е изключително влажен. В момента часа е 8:30 и отиваме на закуска. Вчера доста късно пристигнахме в хотела. Сега ще ви покажа хотела, ще ви покажа и закуската. Закуската е общо заето стандартна. Виждате различни сладка, кексове. Там има кафенце, сокчета, като цяло напитки. Сега ще видим дали е и вкусна. Ето какво си взех за закуска. Закуската, между другото, е, бих казала, доста учудващо богата. Понеже, както ви казах в началото на влога, тук ще сме само 2 дни, така че сега трябва да седна, да напиша програмата и да излизаме на разходка, тъй като в момента е юли месец и в Рим е доста топло и е наистина един задух. Просто въздуха явно е доста по-влажен и малко по-трудно се диша. Между другото, ако си мислите, че в София е скъпо, елате в Рим, за да видите за каква скъпотия тук става въпрос. Този хотел, който сме в момента, за 2 нощувки плюс закуска, цената беше 512 евро. Вчера вечерта си търсих магазин, от който да си взема кола и си взех кола и сладолед. Сладолед, който беше на клечка, не е да кажете някакво супер завъртяно джелато, кола плюс сладолед, ми струваше 7 евро. Колата беше 3 евро, а сладоледа беше 4 евро. Едно най-обикновено ескимо на пръчка. Сега заедно с вас ще се разходим из хотела. Тази част от хотела не я бях виждала до момента. Този хотел, когато го запазвах от Booking, ми направи впечатление, че този хотел има някаква историческа стойност, тъй като това преди е било манастир. Хайде сега малко с вас да се разходиме по етажите на хотела. И да видиме. Вижте само, тавана е дървен и навсякъде мирише на дърво. Оправихме се и тръгваме на разходка. В момента е 10 часа и навън е 28 градуса. Боя се да си представя какво ще бъде в 12:01. Аз съм се облякла сравнително леко. И първо ще ходим до Колизеума. Колизеум, не знам как правилно се казва. Знаете ли, че доста дълго време се чудих
Защо всички толкова припадат по Рим, защо всички толкова припадат като цяло по Италия. И наистина, разхождайки се в момента в Рим, разбирам защо. Аз съм малко задъхана, но погледнете само за какви красоти става въпрос. Навсякъде има просто купища туристи, въпреки че в Рим не се ходи юли месец, тъй като е доста топло. Хората са потни, но въпреки всичко не спират да се разхождат и наистина просто града е пълен. Навсякъде има тълпи и огромни опашки за снимки, за музеи и за различен тип исторически локации. Погледнете за какви тълпи народ говорим. Аз бях намерила едно клипче в TikTok за уж някакво тайно място за снимки с Колизеума, обаче това място изобщо не беше тайно. Имаше опашки, огромни опашки, само за да застанеш и да се снимаш на гледката. Мислех си, че съм открила топлата вода, но явно и други хора я бяха открили. Наистина просто момента, в който някой се мръдне от мястото, ти трябва да тичаш и да застанеш, за да се снимаш на тази локация. Стигнахме и до прочутия фонтан. Само искам да видите колко много народ има. Сега ще видим дали има изобщо някаква възможност да слезем долу, да си щракнем няколко снимки. Това, което ви показах с чашките, това е някакъв много голям скам и навсякъде из уличките из Рим има такива хора, които играят тази тъй наречена хазартна игра и ви казват find the ball и вие си мислите, че вие знаете къде е топчето, но всеки път, щом отворите въпросната чашка, топчето не е там. И вие си мислите, че хората залагат по 10, по 20 евро, хората дават по 200, по 300 евро, само за да отворят самата чашка. Дълго време не ви разрешават да седите там и да ги гледате. Казват play or go, нали? Не може само да гледаш, защото по някакъв начин можеш да им хванеш цаката. Но наистина хората дават страшно много пари за това, така че внимавайте, не се връзвайте, не се мислете за по-умни. Има някаква врътка. Приключихме, прибрахме се, аз се изкъпах. В момента дори не знам колко е часа, но навън стана изключително топло, просто стана непоносимо времето. В момента е точно 3 часа. Сега дойдох тук в една от залите на хотела. Малко да поработя. Сега ще ви обърна да ви я покажа. Ето вижте. Приключих работа за днес. В момента е 6 без 20. Надявам се вече навън да не е толкова горещо. Между другото, исках да ви споделя, че винаги на каквато и почивка да ходя, аз винаги трябва да работя. Аз имам необходимостта и нуждата да се чувствам по някакъв начин продуктивна и не мога да си почивам винаги на 100%, когато ходя на почивки, така че винаги намирам поне по 1-2 часа на ден да си свърша някаква работа. Това ме кара да се чувствам наистина доста полезна и пълноценна.
Току-що седнахме на едно ресторанче в центъра, фул с народ. Тук имаше една много вкусна пица, но аз бях твърде гладна и я изядох. Сега ще изчакаме пастата и след това ще се разходим, ще хапнем сладолед. Пицата наистина е фантастична, салатата не е особено вкусна. Днес е втория ни ден в Рим. Вчера нямаше особено какво да ви снимам. Хапнахме сладолед и се прибрахме. Днес отново излизаме на разходка, като първата ни дестинация е Ватикан. И между другото исках да ви споделя нещо, което ми направи изключително впечатление. В центъра няма абсолютно никакви супермаркети. Тоест няма откъде да влезнете да си купите кола, стек вода. Има само такива малки магазинчета, в които работят индийци и пакистанци, където наценките наистина са космически. Наредихме се на опашката за входа за Ватикана. Погледнете колко е огромна. Надявам се, че няма да седим тук няколко часа. Погледнете само за каква красота говорим. За тези от вас, които не знаят, Ватикана е най-малката независима държава в света. Макар че заема по-малко от площ половин квадратен километър, Ватикана е едно изключително значимо място за много хора по света. Тук се намира самата базилика на Свети Петър. Интересното е, че в Ватикана си имат собствено радио, собствена телевизия. Си имат и швейцарска гвардия, която пази папата вече повече от 500 години. Дойдох в тази известна църква, където се намира прочутото огледало, на което всички се снимат. Може да видите колко е голяма опашката за самото огледало, но ще изчакам и аз, за да мога да си направя снимки. Чаках може би близо 1 час, за да се снимам на това огледало. Опашката мръдна може би на половината, но просто не бях готова да чакам още 1 час, само и само за да се снимам на това прочуто огледало. Тук най-вероятно ще трябва да дойдете или много рано сутринта, или по-късно вечерта към края на работното време, тъй като наистина 2 часа да чакате на опашка, нали, за една снимка на мен не ми се вижда много, така да кажем, рентабилно. Така че сега още малко ще се поразходя из уличките и вече ще се прибирам към хотела, тъй като доста си изморих.
Вече се върнах в хотела и дори успях да поспя, да си свърша малко работа на лаптопа. Сега излизам да се редя на опашка за едно ресторанче, което се намира точно до нашия хотел. И ми прави впечатление, че там винаги има опашка. Явно наистина е доста вкусно. Питах жената, която работи на рецепция в този хотел. Поразпитах я малко за това заведение. Тя ми каза, че е изключително известно и че винаги има опашка. Отидох до ресторанта. Казаха ми, че в момента те не работят и ми казаха, че отварят за вечеря в 6:30. Аз ще отида там в 6 с надеждата да съм първа на опашката, тъй като наистина опашките са огромни. А ресторанчето се казва Да Ензо. Не знам дали дори правилно го произнасям. Ще ви прикача снимки. Като цяло може да влезете в интернет и да прочетете за това място. Наистина има много хайп около този ресторант и ще ви споделя с вас дали наистина този хайп си заслужава. В момента часа е точно 6. Вижте каква опашка има пред ресторанта. Минаха да попитат всички дали някой има някаква алергия към нещо. Надявам се да влезна в близкото бъдеще. Успяхме да седнем. Нещо, което ми направи много голямо впечатление е, че масите са много близо една до друга. Сега не мога да ви покажа, защото не мога да снимам други хора без тяхно разрешение. Менюто е доста мъничко. Между другото няма пица, което доста ме очуди. Има предимно паста и различен вид сирена. Първото нещо, което поръчахме е бурата, заедно с едно хлебче. Буратата е изключително вкусна. Много исках да си поръчам артишок, но ми казаха, че не е сезон в момента. Аз наистина исках много да го пробвам. Thank you very much. Малко тихо говоря, защото ми е малко неудобно, тъй като буквално вие виждате, че до мен има един мъж, чийто лакът е на нашата маса. Много са близо една до друга масите, но наистина е фантастично. Много е вкусно. Ако идвате до Рим задължително, елате, изчакайте опашката, заслужава се. Второто нещо, което поръчахме са ето тези картофени крокети. Това според мен е картофено кюфте, но сега ще видим, сега ще го пробвам. Да, с кашкавал съм. Има нещо, някакво миризливо сирене като че ли. Отълъди на топчета. Да, отълъди на топчетата. На тебе харесва ли ти? Най-накрая пристигна и карбонарата и чакаме само още едни кюфтенца. Wild mushrooms, but it costs 28 euros. Сега дойде сметката, сумарно за всичко е 85 евро, като има включен сервис в размер на 3 евро. Тук в почти всички заведения имате включен бакшиш в самата сметка. Включен така да е сервис в самата сметка. 85, общо ще оставиме 90 евро. Оправихме куфарите и след малко тръгваме към летището и тук ще сложа финал на този влог. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, ще се радвам да го харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал. Също така може да надникнете и в моя Инстаграм. Целувки и до скоро!